непрестанно се откъсват невидими частици и изтичат в космоса. Този поток се нарича слънчев вятър. Когато източникът му е звезда различна от земното слънце, той бива наричан звезден вятър. Слънчевият вятър до голяма степен определя формата на земната магнитосфера и отклоненията в неговата скорост, плътност и магнитно поле силно влияят на космическата среда около Земята. Двата вида слънчев вятър, бърз и бавен, се нарушават от големи, бързо движещи се изригвания, които са наричани още космически бури или слънчеви бури. Космическите бури оказват влияние на земната магнитосфера. Те временно деформират формата на земното магнитно поле, като въвеждат мощни токови потоци в самата Земя. Взаимодействията на космическите бури намаляват магнитното свързване на земната магнитоопашка, което води до изстрелване на протони и електрони надолу към земната атмосфера, където те формират полярни сияния. Явлението може да се оприличи на поразително красив танц на разноцветни светлини в небето. Космическите бури не са единствената причина за космическото време. Известно е, че различни участъци на Слънцето пораждат леко различаващи се скорости и плътности на вятъра. Сам по себе си всеки от тези различни вятърни потоци би породил спирала под малко по-различен ъгъл с бързо движещите се потоци, пътувайки по-право и бавно движещите се потоци, убивайки се повече около Слънцето. Бързо движещите се потоци като цяло надделяват над по-бавните, които произлизат от по-западните спрямо тях области на Слънцето, формирайки турбулентни региони на взаимодействие. Тези региони пораждат вълнообразни движения и ускорени частици, които въздействат на земната магнитосфера по същия начин, както и космическите бури, но по-леко.